Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. През следващите два дни в много райони от страната ще паднат проливни валежи. Ще има и силни гръмотевични бури. Очаква се и съществено захлаждане. През нощта превавания ще има все още главно в Западна България, но над цялата страна ще бъде облачно. Температурите рано сутринта ще бъдат от 14 до 19 градуса. Очакваната минимална температура за София ще е около 16. Утре облачността временно ще намалее и максималните температури в по-голямата част от страната ще останат по-високи от обичайните – от 26 до 31 градуса, на морския бряг отново съществено по-низки – от 20 до 23 градуса. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. В часовете около и след обяд в западната половина от страната ще се развива мощна купесто-дъждовна облачност и на много места ще има проливни валежи и гръмотевични бури. Предупреждение от първа степен код жълто за значителни количества е обявено в западните и централни части от Дунавската равнина, както и в област София. През нощта срещу четвъртък валежи вече се очакват и в останалите райони от страната. И в планините, след слънчевото начало на деня, в часовете около и след обяд, райони с валежи и гръмотевици, ще духа умерен побилат западен вятър. Слънчево ще бъде утре в Централна Европа, където затоплянето продължава. Ще вали във всичките части от континента. Проливни валежи и силни гръмотевични бури се очакват на Апенините и Балканите. Причината – добре изразен средиземноморски циклон, който ще определя времето и у нас през следващите два дни. В четвъртък валежи и гръмотевични бури ще има и в цяла страна, по-интензивни и по-значителни по количество в Западна и Централна България. Температурите съществено ще се понижат. През нощта срещу петък валежите ще отслабват, а в петък ще преобладава слънчево време с малка вероятност за превалявания. През почивните дни ще бъде предимно слънчево. Температурите ще се повишават, но ще останат по-низки от обичайните за сезона. Това е прогнозата за времето. Приятна вечер!